Божидар Чурбаджийски в 26-та минута, а Стоян Колев сложи лентата. Николай Цветков директен удар опита, но Преслав Йорданов отново късмет за отбора на Балкан Варвара. Абсолютно сам бе оставен в комбинира с Кирил Динчев. Пространствено за Динчев, веднага затворен от играч на Балкан Варвара. Добре през първото по време се справяха играчите на Балкан сега. Опит на вратаря Милен Петракев, неуспешен. Връща назад към Николай Цветков. Възможност за извеждащо подаване към Момчил Цветанов. Направи го Цветков. Цветанов има избяга, обаче подаване по земя към Хазуров и това е 1-0 за ЦСКА. Бе оставен абсолютно непокрит Костадин Хазуров, а подаването Момчил Цветанов не вървеше играта. Няколко неточни пори път влиза като смяна и се разписва 0 на ЦСКА. Още веднъж виждате повторение ситуацията. Оставен бе Момчил Цветанов. Видя той включването на своя свободник. Отлично подаване. Прострелно. Вратаря Петракев увисна защитниците. Отлични думи за Момчил Цветанов в тази ситуация и 1-0 за състава на ЦСКА. Кирил Динчев. Александър Александров. Този път дали ще успее да отиграе за своя отбор. Момчил Цветанов с решителни намеси. Видя Самир Яса с едно докосване отправи към него топите. Полузащитникът, без да се колебае, прати в мрежата. Няма засада. Геров